Добре, ти сигурни ли си, че ще имам лица? Какво си мисли от мен, май? Не, сигурни ли си, че ще ме прехвърля? Ще прехвърля? Ние си се прехвърляме, теб не мога да прехвърля. Кой от вас може да си не прескача обрадата? Аз ще я прескачам. И... Мерси. Аз мога и... Не да дигнем. Аз ще прескачам обрадата накрая. Качвайте я! Аре, Ганчо. Ах, добре. Ганчо. И стига сте газили правилата. Плащайте за кръката. Плащайте, не, чакайте с краката, че не може да я приземим тук да са спокойно. Добре. Очилата? Оза, как ще прескачам, не знам. Добре. Внимавайте от другата страна с оградата. Хванете и двата крака! Краката ми... тежаме хора! Внимавайте! Силни! Ми времето! Дигайте! Айде, Ганчо, с превръзка. Ганчо! Петя! Ганчо, ти вече много изгоря. Кучетата вече не дойдоха. А кучетата вече не дойдоха. Още е 5 минути. Ами сега Ганчо сам ли ще го оставим с превръзката? Не, ма първо той ще мине, после сама. Ма той мина с превръзката, как така? Сега пак докосна. Той докосна вече много пъти. Трябва да се пазите от тая ограда. Понете, че ток. Може ли аз да съм той дедо? Не, ти си той дед участва. Дигай му крака. Май. Ема, хвани му краката. Аз ще и тега. Оп! Ет! Ет! Превръзка! Гледай на тебе! Превръзка! Кой? На тебе! И как ще ми? Сътих се! Ще се обърнеш така? Давай, търпай една. Аз ще поема тяло. Аре, ме поемеш! Много ли опря? Опряха му дрехите. Да мине Цети при него евентуално. За помощ, а? Да, Цети. А така, и по-слазно. Как ти да? Ако искаш, не, вие си измислете. Може и някой друг да мине. Аз съм за качалка. Ето, да, пупай. О, пак. То стана тук страшна работа. Вие вече го взехте на... Сега да премина и там. После ще размерим, вие ще прескочим. Ще размерим, после ще прескочим. Няма да се размерим. Айде, прескачай! Префърлете, мама, толкова ще... Той беше с превръзка, баща ли? Някой тук е попадал. Да, извинете. Не може, али е сон. Какво значи падай? Моля ви се, вие вече направо взехте. Не знам къде го фан. Фащате ли го от джек? И никой да не доплаква бързо на очите веднага. Краката! Ломете му краката, бе! Пазете се! Айде, сале! Всички палци на тето, с което играта ще бъде успешна, ако и той прескочи. Дупка, внимавай! Внимавай на дупка! Направете му място, Иванка! Айде място! Махни тази пръчка от там, Васко! Пръчката! Ма нека да не сме в средата, не го разсейваме! Кой знае къде ще скочи? Той вече скочи. Не се смейте, тю! Ще се справи. Засили се още! Давайте то! Смело! Ай, че след малко слушам ръц! Ма скачи на един крак! Кучетата идват! Бал! Бърза! Йес! Браво!